Тази история е започнала съвсем иначе. И никой не е предполагал, че ще завърши така. Надеждата има свойството да дава криле на хората и обикновено ги кара да мечтаят. Това е помогнало на Мария, Тинка, Калина и Андриан да последват желанието си за нещо по-добро в живота и да заминат в странство да си търсят късмета. Никой от тях дори за миг не е допускал, че е възможно нещо да се обърка и че няма да се завърнат по родните си места. Пишейки за трагедията на войната, Владимир Висоцки казваше: в тази персонална съдба милиони съдби са се слели. Събитията от последните няколко години опровергаха радостната вяра, с която човечеството посрещна новото хилядолетие. То трябваше да манифестира прогреса, свободата, културата, технологията и мира. На практика обаче живеем във война. Прогресът донесе агресия, идеята за свободата някак си избледнява в стремежа за глобализация, а технологията компрометира като че ли завинаги мира като понятие. В обединения ни и вече тесен свят, когато все по-уверено гледаме към повърхността на Марс, на дневен ред се завръщат варварството и екстремизма. А в края на миналия век, окрилени от идеите на новата епоха, си мислихме, че подобно отношение към нещата е вече демоде. Реалността обаче показва друго. Няколко хиляди души останаха под развалините на Световния търговски център и до днес не знаем в чест на кой зълбок бе пролята кръвта им. 911 дни по-късно родината на Пикасо бе оцветена в любимото му червено и после покрита с креп. 202 невинни жертви завинаги ще останат във влаковете на смъртта. Светът трябва да запомни тези 202 мига, в които най-ценните секунди са пробягали през съзнанието на умиращите и всеки от тях е застинал с образа на любимата жена, дъщеря, син или с красивата мечта за нещо. Красивата мечта на четиримата българи свършва като във филм на модерния испанец Алмодовар. Реалността придобива мистичен рисунък, смислите започват да се бият един друг и поуката има поне няколко противоположни значения. Испания оплака жертвите и обяви война на тероризма. В България погребахме мечтата за по-доброто бъдеще в чужбина и я сменихме с черната майчина забрадка. Нацията отново не намери отговор защо се случва това, а може би сега не се и опитваме да го потърсим. След загиналите момчета в Кербала и ежедневните криминални хроники, май обръгнахме на трупове и съзнанието ни взе безболезнено да ги прескача.